Радио Стара Загора. Песен Слънце буди. От връх на връх. Песен Слънце буди на шир и длъж. Подранила галадонка. Изгряло е ясно слънце. Бързо изгряло, песен да послуша. Рано ми, рано в неделя. Изгряло е слънчице. На 18 април продължава музикално-фолклорното поздравително предаване Песен Слънце буди на радио Стара Загора, уважаеми слушатели. Звукотехник е Джени Косева, пред микрофона е Милена Паунова. Днес са в навечерието на едни от най-хубавите пролетни празници – Лазаров ден, Светница, Велик ден. Мой специален гост е троянската усмихната народна певица Атанаска Иванова, с която ще представим няколко от нейните пролетни и темпераментни песни. Преди да започнем обаче разговора си с нея, чуйте песните «За дявки» и «Пролетно момиче». Момите се нагиздиха,
с кръст се хванаха, китката и гръбнаха, и орото пръснаха. Скокнаха момци, подскокнаха, по мома през кръст се хванаха, китката и гръбнаха, и орото пръснаха. Стартира онлайн приемът на кандидат-студентски документи за предварителните изпити и тестове в Тракийския университет Стара Загора. За първи път оценката от матура по български език и литература става вход за прием и за специалностите. Медицинска сестра, акушерка, лекарски асистент, медицинска рехабилитация и ерготерапия, медицински оптик, медицински косметик. Откриваме нови специалности и по-достъпни условия за кандидатстване. Предварителните изпити и тестове и тази година ще бъдат онлайн. Очакваме ви! Жива вода. Песен за младост и сила.
така, с много настроение и вдъхновение започва нашият разговор с слънчевата певица от Северна България Атанаска Иванова, уважаеми слушатели, която ще бъде мой специален гост в рубриката «Жива вода» на предаването «Песен слънце буди». Посрещам я с «Добре дошла» в ефира на Радио Стара Загора. Много се радвам да се чуем. Аз също много се радвам и благодаря за това включване и искам да използвам момента да поздравя вас, целият ви екип и всички слушатели на Радио Стара Загора. Първо искам да ви благодаря за хубавите темпераментни пролетни песни, които подарихте на Радио Стара Загора и на нашите слушатели, с които наистина не заредихте тази сутрин много настроение. И понеже предстоят най-хубавите пролетни празници, Лазаров ден, Цветница, Велик ден, мисля, че е най-подходящият момент да ги представим, но преди това ще ви помоля да ни разкажете и повече за вас самата, като искам да вметна, че две ваши песни вече са в фонотеката на Радио Стара Загора. Да. Аз ги представих от ваше име преди време. Говоря за песните «Зороле» и «Мами на Цветана». Те са в съпровод на Духов оркестър. Аранжиментите и на двете песни са на Стоимен Добрев. Музиката и текста са ваши. Ще се поговорим и за тях по-късно, но понеже за първи път гостувате на живо, разкажете ни от коя точно част на Северна България сте и каква е връзката ви с народната музика? Ами, аз съм родена в село Ставерци, това е област Плевен, но с моите родители след години се преселихме в Балканския край, всъщност в град Троян. Средното си образование завърших в град Ловеч, но аз от много мъничка съм будно дете. Занимавала съм се с народни танци, като малка много пех. След това записах акордеон и всъщност аз съм завършила четвърти курс акордеон, но съм свирила 3 години. Mm-hmm. Но след като завърших основното си образование в град Ловеч, продължих да танцувам народни танци. Всъщност там се запознах с Милко Михов, когато бях още ученичка. Той беше корепетитор на танцовия състав, в който танцувах. И с моя приятелка Майя, която е сега негова съпруга, започнахме да пеем като дует народни песни. Всъщност аз съм започнала с Милко да пея народни песни на сцена. След завършването ми на средното образование се върнах в Троян. Там също започнах да танцувам, но спрях да танцувам, защото направихме едно трио Здраве, което съществуваше много години, но за съжаление вече не съществува. Но въпреки това, аз продължих да пея и съм благодарна на хората, които ми подадоха да реализирам мои авторски песни. Кога написахте първата си авторска песен и коя е тя? Спомняте ли си? Да, спомням си. Първата авторска песен е «Мама на Гинка думаше». Да. Тази песен написах, може би, преди около 15-20 години, не си спомням точно. Това беше в началото, когато образувахме триото. Ние пеехме все такива популярни песни и аз много исках, винаги съм искала да имам мои песни. И така някак си дойде ми отвътре да напиша тая песен и с колежките сме я пели много пъти на сцена. Но в последствие реших, че няма смисъл, защото аз смятам, че авторските песни трябва да бъдат популяризирани по някакъв начин и мисля, че нямаше смисъл да продължавам. След малко ще чуем самата песен, за която току-що говорихме, вашата първа авторска песен «Мама на Гинка думаше». Ще ни я представите по-детално с инструменталистите, които съпровождат. Разбрахме, че вие всъщност професионално сте се насочили в съвсем друга сфера – икономика, счетоводство. Как съчетавате сухата материя от счетоводството с музиката или по-скоро те се допълват? Ами, аз смятам, че музиката човек я носи в душата си. Той се ражда с нея. И аз винаги съм искала да се занимавам само с музика, но някак си това нещо ме заобиколи, въпреки че съм се борила да се занимавам само с музика. Всъщност аз кандидатствах и в естрадния отдел на консерваторията.
но тогава бяха други времена, имаше много ниска възрастова граница и просто аз можех да кандидатствам само, така се стекоха обстоятелствата, че аз кандидатствах само един път. Да, и да се върнем към песните. Вече чухме песните за дявки и пролетно момиче, в които се пее за гиздави моми с китки цветя в косите. Пролетни за дявки с момци и палави намигвания. Все пролетни неща, с които се събужда жаждата за нов живот. Много настроение и динамика внесохте с тях. Музиката и текста са ваши, разбираме, да. Нали? Представете ни и музикантите, с които сте ги записали. Искам да поздравя и тях, особено тази игрива гайда, която чувам. Музикантите всъщност са Милко Михов. Да. Той прави аранжиментите на песните. Това е акордеониста, свири... нали? Да, той свири акордеона. Кларинета в тези песни го свири Невен Нанев. Всъщност и Милко, и Невен свирят в духовият оркестър в град Ловеч. Да. Милко е завършил военно-музикално училище в София и през целия си живот е свирил в този духов оркестър в Ловеч. Uh-huh. Гайдата я свири Филип Иванов. Това е един млад, талантлив ученик. Ученик е на Димитър Кръстев, който има прякора Митю Гайдаря. А Филип всъщност е син на Илиан Димитров, който работи в студио Музикален свят, който прави смесването, обработката, мастеринга на песните ми също. Да, а точно там ли ги записахте, в студио Музикален свят? Да. Да, точно там. Искам да ги поздравим и колегите от студио Музикален свят, с които се партнираме вече доста години и то много успешно, изключително хубава музика получаваме от тях и все още очакваме да получим, разбира се. Сега ще предложим на нашите слушатели още една хубава песен, точно тази, за която си говорихме, че е вашата първа авторска «Мама на Гинка думаше». Не толкова весела, усетих и любовна мъка в нея. Какво ще ни разкажете? Ами, аз вече казах, че това всъщност тази песен беше първият мой опит да напиша песен. Mm-hmm. Имам много стихотворения, издадох и стихосбирка, но текст за песен никога не бях писала до този момент. Всъщност това беше първата песен, която написах. Ами, знаете, в младите години, в живота, всеки човек е преживял някаква любовна мъка и всъщност един текст, твореца, който пише, поета, който пише стиховете, той излива душата си. Някои текстове може да ги напиша, като си представям някаква картина, но специално този текст е моята душа. Да, да. Нека сега я чуем. Мама на Гинка тихом думаше, защо си дъще рано стана.
Продължаваме нашият разговор, уважаеми слушатели, с чаровната и усмихната певица от Северна България, Атанаска Иванова, която е специален мой гост в рубриката «Жива вода» на предаването «Песен Слънце буди». Представяме ви тази сутрин нейните пролетни, динамични, темпераментни авторски песни, за които отново и благодаря. Ама наистина във вашия край сте много темпераментни. Аз искам да споделя тук една случка. Преди години бяхме на бал или Новобранска, не помня много добре, на наш съученик от музикалното училище в Котел. Той е от град Левски във вашия край. Да. Бях изумена колко чевръсти хора се играят там, при вас. Да, това е вярно. Хората много обичат народната музика и наистина танцуват много хора. По-късно в студентските ми години имах пък много със студенти от Плевенското музикално училище, които също ме впечатляваха с динамика и темперамент. Може би ние тук в Тракия сме малко по-бавни, по-тежки. А вие много ми харесахте и с едни думи, които предполагам са ваши на една от снимките ви във Фейсбук. Думите «да казваш, аз мога» не е лошо. Най-голямата свобода е тази да не се страхуваш да покажеш истинските си чувства или истинското си аз, независимо как ще гледат хората. Аз мога да пея, казвате вие, да танцувам, да се веселя, да бъда себе си в света. Аз мога с любов да творя, аз мога добрини да раздавам, без да искам отплата. Приятели верни да имам, те са моята награда. Това са само малка част от стиховете, които прочетох там. Оставам другите на любопитството на нашите слушатели, които биха искали да ви опознаят вас и творчеството ви. А като заговорихме за приятелство, нека представим още една от вашите песни тази сутрин – «Сродни души». Разкажете ни за нея нещо повече. Да, тази песен си има своята история. Всъщност, когато снимах първите три клипа, точно на тези първите три песни, които пуснахте, на снимките присъстваха Майя Михова, която е съпруга на Милко Михов, и техните две красиви, прекрасни дъщери. Всъщност, това са моите приятели от далечното минало, когато бяхме по-млади. Не сега, че сме много стари, но все пак тогава бяхме ученици, след това завършили ученици и нашето приятелство остана в годините. И да, въпреки хората да не се срещат на всички празници, важното е, когато се срещнат, да могат да си говорят така, все едно са се виждали вчера. На тях ли е посветена тази песен? Тази песен е посветена точно на моята приятелка Майя, с която танцувахме в танцовия състав, с която започнахме да пеем като дует народни песни. Тя също е поет, тя също пише текстове за народни песни. Тя издаде също така и две стихосбирки. И тя е за мен една сродна душичка. Да. Знаете ли, от краткото ми приятелство така с вас по телефона, оставам с впечатление за човек с вечно млада душа, което е много по-важно, според мен. Аз така се чувствам. Да. А какво е едно творчество без хумор? Радвам се, че толкова разнообразни песни ни подарявате тази сутрин. Да представим сега и песента «Сладък сън», която е една много хумористична, така интересна за мен песен. Авторска ли е също? Да, също е авторска. Също песента е по мои текст и музика. Ами, знаете ли, аз живота ме е научил да намирам хумор дори в тъжните неща и когато ми се случи нещо неприятно, да мога бързо да се изправя и всъщност да намеря хубавото в тази ситуация и нещата трябва да се приемат винаги така с един лек хумор, за да може човек да се чувства добре и да бъде щастлив. Всъщност текста на тая песен ми дойде някъде, това не е действителен случай, просто си представих една картина, исках да напиша нещо забавно и така създадох тази песен.
Ами, връзката ми с вас е не само студиомузикален свят и Мирослав Стоянов, а и още един от нашите любими изпълнители в фонотеката на Радио Стара Загора, която представяхме наскоро, Антония Рангелова, с която имате дует. Да. Тя също ви представи като изключително динамичен, борбен и позитивен човек. Ами, знаете ли, хората си привличат, но хубаво е, че може да съществува и приятелство между хора, които гледат в една посока. Аз мятам, че това, което ни сближи с нея, е точно творчеството и това, че сме и двете много борбени личности и се стремим да правим нещо, да не стоим на едно място, защото сме динамични натури и това ни прави щастливи хора. Просто тя е един човек, освен за мен добър приятел. Тя е много директен човек. Аз харесвам такива хора. Но тя знае своята цена. И мисля, че тя може да бъде пример за много творци. И аз много бих се радвала, ако хората, които работят в една сфера, да контактуват помежду си, да създават приятелства, защото всеки може да научи от някой нещо. А искате ли да благодарите чрез ефира на Радио Стара Загора на свои приятели, близки, тези, които ви подкрепят, на слушателите и ваши почитатели? Да, разбира се. Искам да благодаря първо на моята майка, която ме родила такава, възпитала ме да бъда такава каквато съм, да бъда искрен и честен човек. Искам да благодаря на моята приятелка Майя, благодарение на която аз може би чрез нея стигнах до тук. Да благодаря на Милко Михов, който първи ми подаде ръка за реализирането на авторските ми песни, разбира се в лицето на студио Музикален свят, защото без всичките тези хора, без Мирослав Стоянов, без Илян Димитров, аз няма как да реализирам своите песни, защото за да завършиш една песен са нужни много хора. Това са едни прекрасни професионалисти, които аз ценя много и ги приемам като мои приятели, защото те виждат в мен това, което може би други хора не могат да го видят. Искам да поздравя специално Ивелин Иванов, който на 17 март навърши 18 години, да му пожелая успешно реализиране в живота, никога да не се отказва от музиката. Всъщност той свири на кларинет в песента ми Сладък сън и е ученик на Милко Михов. И искам да му пожелая успешно реализиране в живота за напред, който също е син на Илян Димитров и всъщност брат на Филип Иванов. Двама млади хора, които са много талантливи, много музикални и нека живота да им предостави възможности да се реализират в тази област. Ами така, с пролетно настроение и в дух на приятелство наближаваме финала на нашия разговор, уважаеми слушатели, с усмихнатата певица от Троян, Атанаска Иванова, на която искам да благодаря за гостуването тази сутрин. Пожелавам ви от името на нашите слушатели здраве, пролетно вдъхновение и хубави емоции, които да ви зареждат, за да продължавате да творите с толкова любов. Оставаме с обещание за още бъдещи ефирни срещи с вас и вашият екип и много хубава музика, която да изпълва живота ни с радост. Стари дядо, че отива на мега.
Радио Стара Загора.